Така. На Дитко. Как си, Дитко? Лошо. Дитко е за първи ден с нас, още не е свикнал момчето и затова така леко клюва, леко заспива, но Но ще се оправи. ще се оправи, с времето се свиква. Мастичка, биричка преди това, сега уискинце и те нещата си върват. Пържолки. Пържолките хапнахме, много добри пържолки. Вие сте го наливали, бе? Кой го налива, бе? Вие го наливате. Ние го наливаме. Мило, ти какво пиеш, бе? Крем за лице. слънце, да. Това ли попиш? Значи той си клюва по принцип. Защото му е хубаво. Обаче, и ръката към камерата, край. Това е. Спираме снимки за авторски права. Сега до свинята да покажем какво има. Бутилка мастика. Оцет. Не. Няма да лягаш. Ще лягаш, ама масайте ще шият. Не, тигър! Тигър и рак! Ле. Ако не поставя мощните. Не, майна. Еми, останахме и хеймбластите. Дитко още няма тренинг, след 2-3 дена няма да има проблеми. Паче го заснеме, да се вика. Тогава ще бъде така. Мене да снимаш. Мене да снимаш. Кое? Ти бе, защо да снимаш, бе? Не снимаш се. А мене да снима. Леле, няма се харесваш така. Аре, на